Уважаеми колеги, имаме първо редовно заседание на Общински съвет Долна Топлия, но да започнем. Уважаеми колеги, с решение номер 137 от 2016 година приехме, че на априлска сесия с едноминутно мълчание ще отдаваме почит на загиналите в арменския геноцид, така че моля ви. Благодаря, колеги. Уважаеми колеги, предварително без разпратен проект за дневен ред, имаше постъпили допълнителни предложения, които ви бяха изпратени също и бяха разгледани на комисиите. Предлагам точката за определяне представители на община Долна Митрополия в местна инициативна група да бъде номер 22. Точката за актуализиране на бюджета номер 23 и актуализиране на счета на финансиране от капитал и разходи 24, който е съгласен с така предложения дневен ред. Моля да гласувам. Против? Въздържали се няма. Уважаеми колеги, предстои да взимаме решения, които изискват поименно гласуване. Предлагам поименното гласуване да става с изчитане на имената. И отговор да, не е въздържан се, който е съгласен с така предложения начин на гласуване. Моля да гласува. Благодаря. Предложението е прието. Първа точка от дневния ред. Предложение за изменение и допълнение на правилник за организацията и дейността на Общински съвет Долна Топлия, неговите комисии за взаимодействие с общинската администрация. Колеги, носител на предложението съм аз. Ще ми позволите да започна изложението си малко по-отдалеч. В тази зала е този Общински съвет. Помнят моменти на грозни сцени, на личностно противопоставяне, помнят моменти, когато Общинския съвет и заседанията на Общинския съвет бяха използвани за решаване на междуличностни проблеми. Помнят моменти, когато кметове и председатели на Общински съвет натискаха кметове и общински съветници да участват или да не участват в мероприятия на дадени кметове, защото са от опозицията и така нататък. Смея да твърдя, че от 2011 година насам стремежа ми винаги е бил да издигнем авторитета на Общинския съвет до нивото, което трябва да бъде, защото ние сме народните избраници на хората от община Долна Митрополия. Винаги съм се водил от принципа, че политиката е място, където трябва да се говори разумно, да се търси диалога и ценностите. Защото ние сме избрани тук да защитаваме определени ценности. Гордея се, че в нито един момент, нито администрацията, нито Общинския съвет от 2011 година сам не си е позволил да репресира или да тормози някой заради политическа принадлежност. Водили сме доста тежки спорове.
Гордея се, че Общински съвет Долна Митрополия прие две важни решения, които не са само за нашата община, а по принцип за позицията ни като граждани. Едното е цитираното за арменски геноцид, другото е за поклонението пред жертвите дадени от българите по време на османското владичество. И аз и госпожа Цоновска като личностник пострадахме от тия решения. С решение на турското правителство, държа да го отбележа. Но се гордея, че Общинския съвет взе тези решения. Гордея се, че Общинския съвет подкрепи тежки решения, които помогнаха на администрацията да реализира огромни инфраструктурни проекти, като водния цикъл, като ремонтите на площадите, като подобряване на общинската пътна мрежа. И всички вие, когато пътувате по пътищата в община Долна Митрополия, ясно се прави разликата, когато се пътува по общинска и кога по републиканска пътна мрежа, защото нашата е в пъти по-добра. Защото общинската администрация с решенията, които вземаше Общинския съвет, направи така, че това да може да бъде реализирано. Защо го казвам? Защото, колеги, смятам, че общинският съветник трябва да носи своята отговорност на това, което е. В последните дни се налага грозната тенденция да дискутираме заплащания, да дискутираме някакви суми във връзка с предложеното увеличение на заплащането на общински съвети. Аз смея да твърдя, че това е максимално възможното, което се залага без да взривим общинския бюджет. Защото, според мен, целта на общинския съветник в този общински съветник би трябвало да е за получаването на заплата, а работата в обществения интерес. И заплащането, което се получава, въпреки че е приравнено към трудово възнаграждение, то е за компенсиране на загубеното време, което общинския съветник отделя, когато участва на сесии и на заседания. Колеги, аз се надявам, че вие ще подкрепите решението такова каквото е и няма да влизаме в спорове, които, пак казвам, е възможно да взриват общинския бюджет, и ще запазим достойството на институцията общински съветник. И като край на моето изказване ще си позволя да цитирам клетвата, която всички дадохме, когато ни избраха за общински съветници. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията на законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите на община Долна Митрополия. Благодаря ви, имате думата. Господин Тодоров. Аз ви благодаря за това предложение. Когато правихме правилника, аз направих предложение за по-голяма публичност на работата на Общинския съвет. Няма 2 месеца по-късно тези мои предложения бяха вече в законова форма. Така че аз подкрепям това ваше предложение в тази му част. Като председател на Комисията по инвестиционна политика, международно сътрудничество и еврофондове съм длъжен да докладвам какво стана на комисията. Тази точка беше разгледана отделно по параграфи. Параграф 1 не беше приет, 2, 3 и 4 бяха приети. Това е. Господин Петров, уважаема госпожо Кмет, колеги, аз като общински съветник изцяло приветствам това, което го казва господин Петров. Това е истина и няма две мнения по изложеното от него. Все пак общинския съветник си общински съветник, работи за хората не само в общинския съвет, а и извън тази сграда. И за да стане общински съветник, той е обществено достояние на хората. Неговият живот вече е отдаден на всички хора. Имам процедурно предложение по точка 1. Имаме 3 параграфа.
Предлагам дебатите и гласуването по трите параграфа да бъдат по-отделни, тъй като касаят, господин Петров, различни неща в правилника, отделни. И по принцип, мисля, че това е така и така трябва да бъде, да разгледаме параграфите по-отделно, да има дебати и да се гласуват отделно. Това е моето процедурно предложение. Добре. Други предложения? Господин Първанов. Уважаеми колеги, аз по параграфа за възнаграждението на Общинския съвет имам специално мнение и след малко ще го кажа. По останалите параграфи аз съм против. Смятам, че правилника на Общинския съвет е добре направен, достатъчно прозрачни са заседанията на комисиите и на Общинския съвет и понеже знам, че това е закон, ама закон направил такива, които 9 месеца ни накараха на дъното. Аз не вярвам и затова ще гласувам против тия изменения. И другото, което искам да кажа, който иска в правилника е записано, който се интересува от работата на комисиите от Общинския съвет, има пълното право да присъства на заседанията на комисиите и на заседанията на Общинския съвет. Аз не искам да превръщаме комисиите в Big Brother. Някой да ме гледа по телефона си, да си седи на диванчето, да си чопли сенките, евентуално да интерпретира приказките, разговорите, които стават в комисия, защото там са дебатите, реално, че има най-различни мнения и утре да ме изтипоса в интернет, че си колкото преиначи, може би и думите ми. Затова за тези изменения в правилника съм против. А за възнагражденията на Общинския съветник, за да не съм голослов, ще ви кажа. Този начин на заплащане, според мен, не е рационален. И още, те се вика, времето го пълна на Сташо Печенялко, Бог да го прости. А в закона и в нашия правилник има алинея, която много ясно е записано как може да става заплащането на Общинския съветник. Не на парче, ще дадем 20 лева, 30, 50, на той е по избор. Дали към комисии, дали към Общинския съветник, да участва за заседание и така нататък. Там е записано в проценти от средната брутна работна заплата на Общинската администрация за месеца. И това е една база, при която работа на добра воля и не знам защо не се използва, след като всичко се смята в проценти. В държавата всичко се смята в проценти. Инфлация, растеж, пенсии, заплати, данъци, а във всичко в проценти. Така че при едно разумно възнаграждение в проценти няма да има шикалкаване в годините. Тази година ще ви ядем толкова, до година ще ви ядем толкова или така нататък. И няма да има някой да ви казва, това са подаръци, друг да се съмнява, стигат ли, не стигат ли и така нататък. И аз знам какво е предложението на материално. Знам и какво е предложението по точка първо. Да говорим в цифри. Председател на Общинския съвет предлага, че според средната брутна работна заплата в общината, няма да я казвам колко, макар че всеки може да се я намери, но аз горе-долу знам колко е. Предложението за увеличението, говоря за проценти, говоря за това, че трябва да се промени начина на плащане. Нямам нищо против, дали ще колко ще бъдат проценти, но трябва да има една стабилна база, по която да се работи. Значи предложението на господин Петров е 44% максимално от средната брутна работна заплата. А на правилата е 49% от максималната брутна работна заплата. И в цифри какво излиза? Значи, предложението на господин Петров. Общински съветник 250 лева. За заседание 240 плюс 130.
И остава комисия 30, председател 50, зам председател на комисия 40. Какво се получава? Ако един човек участва в една комисия, при 650 лева от тия 44, ще получи по 22, като свалим данъка, и Вайло Митко знае колко е данъка, мисля, че е 22,3 горе-долу, не казвам точни цифри, се получава 505 лева на общински съветник за участие в една комисия. Това се пада по 40% от средната брутна работна заплата. Ако участва в две комисии, се получават 680 лева по 22,3, 529 лева. Това е 42% от средната брутна. Ако говорим за председател и зам-председател, нали, изпълнява и двете функции, се получава 710, 22,3, 552 лева чисти. Това е максимум, когато може да получи общинския съветник 552 чисти, ако е председател и зам-председател на комисия. Какво е положението при Троян? Общинския съвет, общински съветник 250 плюс 210 става 460. Защо го прави там като общинския съветник? Защото, както господин Петров се изрази, така и Троянов, общинския съветник дали ще участва на заседание, дали няма да участва, дали вярно, той е задължен за да работи, защото да участвате. Но общинския съвет е престижно, той е избран от тия хора да работят за тях, затова той слага възнаграждението, слага към възнаграждението за това, че е общински съветник. И остава комисиите 30, председател 50 зам. И какво се получава? Значи, от сумата 730 лева, която е свалена от средната брутна работна заплата, по 22,3, 567 лева за човек, който участва в една комисия. Това се пада 45%. За две комисии, ако го участва някой, се получава 47%. И за председател, зам-председател, като крайна сума получава 613, това са 49%. Ако приемем, че всички общински съветници са равни, нали така, всички общински съветници са равни, председателя пред равни са равни. И председателя, ако приемем, че те са равни, и председателите на комисиите, и зам-председателите, да си председател и зам-председател е въпрос на престиж, а не е въпрос да получаваш пари повече от останалите колеги. Би трябвало всеки да участва в две комисии. И тогава какво се получава, ако получим при това нещо? При господин Петров 680 бруто, 529 чисто, това са 42%. При Троянов 760 бруто, 590 чисто, 47% от средната брутна работна заплата. И аз искам имам желанието, нали, да се обсъди и да се разисква този начин за заплащане. И ако приемем такъв вариант на заплащане по проценти, то член 23 алинея 1 на правилника горе-долу би изглеждал така. Месечното брутно възнаграждение на общинския съветник е в размер, колкото проценти се определят от средната брутна работна заплата в общинската администрация за съответния месец. Като за неучастие в заседание на общинския съвет, брутната се намалява с 10%, а за неучастие в комисия 5%. Ако не участват в двете комисии, 10%. И ако не участват в заседанието, става 20%. И от неговите там определени проценти, като слагиш 20%, и тогава ще си помисли дали да участва или да не участва и как да си изпълнява социалните задължения. И тук става по тия възнаграждения, станаха такива дебати, безсмислени спорове и недоразумения, според мен. Има различни мнения. Едни смятат, че е много, други смятат, че е малко, трети смятат, че трябва да бъде символично, четвърти смятат, че трябва да се даряват и така нататък. Аз мисля, че всеки труд,
който се изпълнява независимо къде е, трябва да се заплаща достойно, съобразно спецификата на работа. Другите всичките приказки са приказки, популизъм, манипулации и не знам си какви игри. Благодаря. Ние разискваме ли по... Да, разискваме, да. Не, трябваше да гласуваме. Добре, айде гласуваме, ще разискваме по отделните параграфи. Който е за, моля да гласува. За да разискваме по отделните параграфи. За трите параграфи по-делно. Така, господин Трянов, заповядайте. Ето той за горе-долу нещата. Колеги, господин Трянов предложил една корекция в една сума. Фактически, наредбата, която е изменена и е публикувана и която беше вниманието на общинските съветници, не се изменя по същество. Изменя се една фиксирана сума от нея. Аз предлагам изменението на сумата с 70 лева повече от това, което е предложил господин Петров. И в точката, която е посочена като заплата на общинския съветник, пак повтарям, не за господин Траянов, за всички общински съветници, по-равно, независимо от това, дали си председател, заместник или член на комисия, защото тази разликата е от 10 лева. Това е символично. А отговорността е голема, защото на всичките комисии до сега, които са били и преди, председателите и заместник-председателите са постоянно тук да дърпат кайша, да пишат протоколите, дори и някой път заседанията да са били символични, но сме тук, видим. Всеки има да се явява или не. Всеки има обществени ангажименти, които ги изпълнява и на работното си място, и като общественик. Но ние си правим сметката дали ще присъстваме. Защо казвам това? Защото не може моята комисия като председател, т.е. нашата комисия като председател на комисията по нормативна уредба, да сме 6 човека, явяваме се 3, гласуваме по точката 3 различни мнения. Един за, един против, един въздържал се. Господин председател, кажете ни как да вземем решение. Разбирате му за кой говоря. Друго, ако са 6 човека, ще има повече мнение, ще се слуша много повече хора. Аз го правя това от такава гледна точка и да знаете, не е самоцелно. Рано или късно това ще стане. Инфлацията е голема. Някой ще каже, да, но ние са решили там по 20 лева, както казах, или си оголиш. На този въпрос няма да се спира. Това е право на всеки един общински съветник и на всеки един общински съвет да решава. Защо го правя това предложение? Това ви казвам, третата по големина община и по население и по населени места, по инфраструктура в наша Плевенска област. Последна община, тук вече отиваме на финансовата част, искам да кажа, че ние ще се борим за финанси, защото аз съм сигурен, че поне една трета от присъстващите тук общински съветници не са отпрели до тия пари, които са дадени като право на общинския съветник. Доказано. Това е наше право. Ние да го решим. Аз говоря от себе си, не искам да убеждавам никой и да го казвам гласово и така, защото това е правото на общински съветник. Но смятам, че тази сума, която аз е говорила 3 месеца и съм я обсъждал предварително като чиста сума и с господин Торовска, и с господин Петров, и с заместниците, и с колеги. Ако има някой да каже, че не съм обсъждал предварително. Искам да ви кажа, че моите обсъждания и говорения с общинските съветници са публични и явни, не по нощи да притискам някой или да говоря, защото аз не съм притискал никой. Аз съм бил по смисъла на убеждението към всеки един. Затова моето предложение смятам, че е съобразно най-ниската заплата на общински съветник в Плевенска област. Най-ниска. Ние не сме най-малката община. Да, мотивите, които ги изтъкват кмета на общината и председател, че ще реши дисбаланс, да, може и да стане, но има други неща, които сме ги решавали в финансови корекции, какво не сме правили, актуализации на бюджети и така нататък, и сме решавали тези неща. Затова, моето предложение, без да правя други корекции, е 70 лева към предложението, господин Петров, още 130 беше, или 140.
Което го лишава. Моето предложение е това, което... Не, към първо 130, нали? Предполагаме толкова. Аз предложих, т.е. предлагам само че да бъде коригирана първата сума за заплатник на общински съветник, където е посочено 250 лева. Там да бъде добавено с разликата, която е 170 лева. 250 или 170, защото те 250 са написани, нали? И се стоят, нали? 250. 250. Ето го разпечатах. 250 предложението. И той показа 250. 250 предложението. Що бе 250, значи намалявам с 10 лева, защото беше за 240. 160 лева. Плюс 160 лева. Увеличение. Да. Това да бъде заплата. Никакво друго изменение не прави. Всичко си е както трябва. Наредбата да се изменя повече. И затова предлагам на вашето внимание правилно по параграф 1 предложение месечно възнаграждение на общинския съветник в размер на 410 лева, като към него се добавя това, което остава. 380 лева за участие в редовно заседание, 50 лева за председател, 40 за заместник и член 30 лева. Благодаря ви. Колеги, нямаше въобще да взимам отношение по точката, ако той не беше ме споменал два пъти. Няма да влизам в някакви безкрайни подробности. Първо да кажа, че в крайна сметка каквото решение вие вземете, ние това ще изпълним. Така е по закон. Ваша работа. Моля да си мерите добре репликите и приказките, защото това също ще бъде публикувано в сайта, както публикуваме всичко, и ще се види и ще се чуе кой какво казва и така нататък. Третата по големина община, натоварване общинските съветници, а администрацията и кметовете, само да кажа, защото, извинявайте, ние тук не измисляме ядрени двигатели, за да ми обяснявате колко много трудно било. Сега, може ли се, това също ще бъде публикувано, ще го четат хората, ще го слушат, не дайте така. Да не излезе накрая, че сте се явявали в листите заради заплата. Относно процентите, кое как се изчислява и така нататък, частично съм съгласен с Славей Първанов. Малко не разбрах смятането с процентите, защото хем към брутната, защото брутната не е нетна, а е брутна, хем след това изчислявате в нетно. Процентите според мен не са така, но това са дребни неща, както и да е. Няма значение. Пак казвам, каквото решение вземете в крайна сметка, ние това ще изпълниме. Няма със сигурност няма да гътнем общинския бюджет. Ваша е преценката обаче, какво, как и защо и какви са причините за това нещо. И да се обяснява, че сме третата община, ама взимали сме най-малко. Не е точно така. Сравнението с съседни общини, ако ще сравнявате, сравнявайте всичко. Аз затова вчера на комисиите питах. Колко от съседните общини имат, примерно, водни цикли, пътища, както каза Петров, детски градини, училища? Колко? Църкви? Колко? Нали, ако ще сравнявате, не си сравнявайте само вашите заплати, защото аз там съм убеден, че това е най-важното за вас, а сравнявате цялата работа. Защото, извинявайте много, както по-нататък в точките ще видите, на кметовете заплати се увеличават с 5%. Там не се говори за 44, 45, 49. Аз пак казвам, нямам нищо против. Гласувайте си ги тия пари, аз ще ги платя. Точка. Колеги, аз първо по въпроса за процентите, така или иначе парите са в проценти. Като се обърнат парите в проценти, става ясно. Сега, разминаването с 1-2%, смятането и така нататък също ще го оставя на страна. Първо ще кажа, че ми е болно, че водим този дебат в момента. Най-тежкият дебат, който сме имали за парите на общински съвети, наистина ми е болно. Да кажа защо аз настоявам основното вдигане на парите да бъде в сесията, участието на сесията. Защото общинският съветник е общински съветник през цялото време, но той упражнява качеството си на общински съветник точно на общинската сесия. Точно тогава той взима решенията
Точно тогава той участва в управлението на общината. И не може участието в сесията да е по-малките пари, отколкото другите. Само да отбележа това нещо, което сме направили ние, за което аз съм критикуван и не мога да разбера защо. Го няма в повечето общини. Там възнаграждението за сесия и който не участва на сесията, губи всичките пари. Ние сме го направили така, именно да защитим статута на общинския съветник, за да може, налага се, не може да присъства този път на сесията и така нататък, той все пак да вземе нещо, защото през месеца се предполага, че той извършва обществено полезна дейност. Но не мога да се съглася там да бъде насочена тежестта на заплащането на общинските съветници. Напротив, за мен тежестта трябва да бъде на сесията, защото тук със своя глас, със своето волеизлияние, той показва своята гражданска позиция. Благодаря ви. Имате думата. Господин Траянов. Права корекция. Сумата от 160 лева да остане, както казва господин Петров, на сесията. Но увеличението да е с 160 лева. Не в точката едно, а в другата сума, която е посочена, т.е. в другата сума, която се добави към 380 лева. Уважавам неговото мнение, смятам, че така трябва да бъде. Тоест 380 до 160. За сесията. Аз пак последно ще намеса до края на дебата, обаче все пак, вижте, вие сте хора с различни професии. Отчетете и това нещо. Сега част от вас са в пенсионна възраст, няма лошо, сте живи и здрави всички да ви пази Господ, обаче тук имате доктор, имате директор на училище, имате бизнес, имаш работа от 8 часа, имате учител, който също е ангажиран, имаш бизнес, ти си ангажиран също, той също, всички сте ангажирани. На всеки може да му се наложи в един определен момент да не присъства. Нали така? Живи хора сме всичките. Наистина не е логично да лишавате общинския съветник от средства за това, че веднъж или два пъти му се е наложило да не дойде на комисия или да не дойде на сесия. Як си малко така се подхожда на... Господин Славска, ще ви цитирам правилника. Възнаграждението е дължимо за реално участие в заседанията на общинския съвет и постоянните му комисии, не по-малко от 2/3 от цялата му продължителност. Общинският съветник не получава, и сега е така, месечно възнаграждение, ако не е посочил писмено уважителни причини пред председателя на общинския съвет. Точно така. Така, тогава вие казвате, защо да го лишаваме? Ако отсъства неуважителни причини, се лишава. Има писмено. Така. А не присъства така. Това е да мъдуи от наша страна. Кое е, господин Трев? Защото сумите, които се лишават хората, не са тези посочените основни, в които са определени. Вие ми изопачавате думите, ако обичате. Които са лишават от заседанията са сумите за участие в заседание 50 лева на председател. Това са сумите. Извинявайте на другите суми, 380 лева и другата, която не се лишава. Как съм моля да се образите с лични кое не знам, че трябва да ми изопачавате думите? Колеги, само да внеса една корекция. Господин Траянов, вие предлагате към 380, което е увеличение от 130 лева, което аз съм предложил, 160 лева. Така ли разбирам? Това, което е 130, 140, да. 140, да. Плюс още 30 лева. На баш отгоре. Не с 100, а с 100. Да, защото казахте така. Да. Тоест сумата да бъде 170. Има ли други мнения? Има предложение за прекратяване на заплатите, който е съгласен за Аз няма да гласувам такъв начин на заплащане, аз искам да се осмисли това нещо и хубаво се определи това най-справедлива начин. Проценти. Ще го отложим, ако искаме да не утре да не се занимаваме с такива работи повече, а не 10 лева отгоре, смята се проценти. Но той сега в проценти е си първан. Казах да не се разправяме утре, да го даваме в пари,
да го обръщаме в проценти. Смята се в проценти, колкото пари се получат. Може ли да изясни финансиста тия неща? Ма не, той е заследено, това са процентите. И е записано в правилник, че един път годишно се получава индексация, се прави индексация на заплатите, когато има... Аз не виждам какъв е проблема. Как той успял да ги обърне в проценти, ние ги обръщаме в проценти. Средното заплащане ще бъде около 46%. Не е правилен начин. Всеки има право. Ще гласувам за всичко друго. Искам друг да започна. Само да приключа с нещо, което е по правилника и две минути. Наистина, предложението за процентите, което е разумно. И ще ви кажа защо. Защото това е актуално за всеки месец съобразно средното продукт. Не може всеки месец получава различна заплата, усилен трябва да разберете, има НОИ, има и така нататък. Във всеки един общински съвет се дават суми и се актуализират един път годишно на база на годишната инфлация. Записано е процентно до еди какъв си процент. Не е казано, че трябва да е процент на еди какво си. Петрово, ти противоречиш на правилника, записано 70%. До значение. До процент. Не е в процент е пари, получаваш пари. Що мърдо? Може да и 60. Може, ама е в проценти. А не е в проценти. 100%. Те спорти не получават процент. Абсолютно. Колеги, има предложение за прекратяване на дебата. Който е съгласен да прекратим дебата, може да гласува. Има отдесено предложение на господин Първанов да се оттегли предложението и да бъде в проценти. Който е съгласен с предложението на господин Първанов, може да гласува. 1. Против. 12. Въздържали се 3. Предложението е отхвърлено. Има постъпило предложение от господин Траянов сумата да бъде увеличена с колко? С 30 лева. Да, така ли беше? 104 да стане 170. Сумата от 380 стане 410, това предлагаме. Има предложение от господин на Траянов сумата в точно да бъде месечното възнаграждение на общински съветник в размер на 250 лева, към него се добавя 410 лева за участие в редовно заседание на общински съветник. Нали така, господин Траянов? И остават останалите 50 за председател, 40 за заместник председател, 30 лева за член на постоянна комисия. Който съгласен с правилното предложение, може да гласува. 3. Против. 8. Въздържали се 3. Предложението не е прието. Гласуваме цялото предложение. Който е съгласен месечното възнаграждение на общински съветник в размер на 250 лева, като към него се отдава 380 лева за редовно участие. 250 плюс 380 плюс 50 за председател, 40 за заместник председател, 30 за член на постоянна комисия, моля да гласува. За, против, 1 въздържали се, 3. Предложението е прието. Следващия параграф, 2. Създава нова алинея 5, член 52. Заседанията на комисия се извършват в реално време чрез интернет страница на общински съвет или на общината, като записите за заседанията се съхраняват в съответната интернет страница. Така, аз съм съгласен с господин Първанов, че ние не трябва да се превръщаме в Big Brother. Но има една максима. Лош закон, закон е пет и ние трябва да се съобразим с него. Ако утре го отменят закона, ние можем да отменим. В момента ние сме длъжни да спазваме закона. Така че, щем не щем, това е положението. Дали ще го приемем в правилника или ще го отхвърлим, ние на 1 юли трябва да излъчваме най-късно. От 1 юли ние трябва най-късно да излъчваме онлайн. Комисиите и заседанията на общински съвет. Няма какво повече от това, колеги. Чухте и господин Първанов, имате думата. Няма. Така, който е съгласен с приемането на параграф 2, моля да гласува. Против на 1. Въздържали се 2. Предложението е прието. Параграф 3 изменя глава 8. Планиране и подготовка и провеждане заседание на общински съвет. Член 67 се добавя изречение до края, трябва да са в отворен формат, позволяващ директно извличане от текстовата информация и или машинно четим отворен формат. Член 69 се добавя изречението: председателят на общинския съвет осигурява публичност и пряко излъчване на заседанията на интернет страница на общински съвет или общината. В член 90 създава нова алинея 5. Общински съвет създава и поддържа публичен електронен регистър на питанията
на общински съвет си към кмет и отговорите към тях. Питанията и отговорите към тях се публикуват на интернет страница на общинския съвет или на общината в отворен формат, позволяващ директно извличане на текстова информация и или в машинно четим в отворен формат. Член 91 алинея 1 се добавя решението. Записите от заседанието се съхраняват в съответната интернет страница. Само да добавя, че и към момента вече нашите, той преди винаги са били, са в машинно четим формат, така че те са публични, могат да бъдат следени до всяко време от страницата на Общинския съвет. Така, по параграфа, който е съгласен с приемането на параграфа, може да гласува. Против? Няма. Въздържали се? 2. Така настоящите промени, касаещи заплатите, господин Андрейски правилно отбеляза, влизат в сила от 1 април 2024 година. Това е последният параграф, който е съгласен с направеното предложение. Моля да гласувам. Против? Въздържали се? Няма. Уважаеми колеги, сега гласуваме, ако имаме всичко, което гласувахме до момента. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, Петър Петров, господин Киров, въздържал се, госпожа Илиева, няма, господин Парванов, въздържал, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги, предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за приемане на отчет за приходите и разходи за 2023 година, годишен отчет за 2023 година и бизнес програма за 2024 година на медицински център на Долна Митрополия. Госпожо Стефанова, заповядайте. Господин Дреска, ако може един стол за госпожа Стефанова. Благодаря ви. Колеги, отчета е пред вас, бизнес програмата също. Аз и вчера на комисиите казах и сега ще потвърдя думите си. Последните години медицинският център се разви много в положителна посока. Имаме прекрасни специалисти, които обслужват качествено на време жителите на община Долна Митрополия, за което поздравявам екипа ви, госпожо Стефанова. Продължавате по същия начин да работите. Благодаря ви. Колеги, имате ли нещо по отчета и по програмата? Преминаваме към гласуване. Който е съгласен с направеното предложение, моля да гласува. Госпожа Велкова? Господин Русанов? Господин Гинчев? Господин Златко Тодоров? Господин Цолов? Господин Русанов? Господин Фурнигов? Господин Аспарухов? Господин Траянов? Господин Иванов? Господин Киров? Господин Парванов? Госпожа Иванковска? Въздържам се. Госпожа Иванова? Господин Менчев? Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващото предложение от дневния ред, предложение за покриване на част от непокритата загуба на дружеството с формираната неразпределена печалба. Колеги, предложението е пред вас и вчера говорихме, че може би ще трябва и на финансовата администрация на общината да търси варианти тия големи цифри, които не са реални като загуба, да бъдат изчислени под една или друга форма, за да не стряскат на пръв нещата, да бъдат отписани, но това ще бъде в предметно уточняване. Колеги, точката е пред вас, имаме нещо по нея. Нямаме, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Парванов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги, предложението е прието. Доктор Стефанова, благодарим ви. Благодаря и аз. Продължавайте да работите по същия начин. Аз благодаря на всички, които подкрепят медицинския център. Във ваше лице имаме наистина голяма подкрепа. Благодаря. Благодаря много.
Следващата точка от дневния ред – приемане на доклад за извършена междинна оценка на план за интегрирано развитие на община Долна Митрополия за период 2021-2027 година. Госпожо Цонска. Следват няколко поредни точки за отчети и доклади и т.н. Това е междинната оценка на план за интегрирано развитие, която е задължителна, защото план важи до 2027 година. Нямам какво да добавя. Ако имате нещо, заповядайте. Колеги, преминаваме към гласуване, който е съгласен с направеното предложение. Моля да гласувам. Против, въздържали се няма, предложението е прието. Следващата точка от дневния ред. Предложение за приемане на годишен доклад за изпълнение на програмата за развитие на туризма в община Долна Митрополия за период 2021-2027 година през 2023 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Годишният отчет е на вашето внимание, подробно разписан. Няма какво да добавя. Всички знаете институции, училища, читалища, община, администрация, всички са включени в въпросния отчет. Значи, колеги, това, което дискутирахме на първата комисия и с господин Злати Тодоров и с колегите, които бяха там, дискутирахме го с госпожа Цоновска. На следващото заседание може би ще внесем предложение за допълнение към програмата за тази година, културната програма, като акцентът ни отново ще бъде развитието на обекта, който вложихме доста средства и усилия в Рибен. Имаме предложение, което ще бъде за една изнесена сесия да направим там, тъй като част от общински съветници не са посещавали това бижу, което община Долна Митрополия изгради и което само до отворя една скоба получи покана да участва в Региостар. Това е класиране на най-добрите европроекти в Брюксел. Нашата община беше избрана и покана от Министерството на регионалното развитие да участва именно с този проект, като един от най-добрите реализирани в България. Колеги, по точката, който е съгласен с направеното предложение, моля да гласувам. Против, въздържали се няма, предложението е прието. Следващата точка от дневния ред е отчет на изпълнението на програмата за опазване на паметниците на културата и културното наследство на територията на община Долна Митрополия за 23 година. Госпожо Цонска, имате думата. И това е подробно разписано по населени места. Сега това са неща, които общината поддържа ежегодно и това нещо няма как да се промени, така че продължаваме в същата насока. Имаме идеи, за които ще ви уведомиме на по-късен етап, в зависимост от проектирането и как ще завършат основните дейности. Благодаря. Благодаря. Колеги, който е съгласен с направеното предложение, моля да гласува. Против, въздържали се, един. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред – предложение за приемане на отчет за дейността и изразходените бюджетни средства в народните читалища на община Долна Митрополия. Госпожо Цонска, заповядайте. Подробно описани по читалища и по населени места. Нямам какво да добавя. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Ксолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Троянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, господин Иванов, госпожа Иванова, извинявайте, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред е план за изпълнение на общинска стратегия за подкрепа на личностно развитие на деца и ученици в община Долна Митрополия за 2024-2025 година по член 197 алинея 3 от Закона за предучилищното и училищно образование. Госпожо Цонска, заповядайте. Общинската стратегия за подкрепа на деца и ученици ежегодно знаете, че се актуализира. В крайна сметка всички сме задължени като институции, като хора да полагаме грижи и претендирам, че акцент на политиката на общината е точно тези групи, така че благодаря и на вас за което. Колеги, който е съгласен с направеното предложение, моля да гласува. Против, въздържали се няма, предложението е прието. Следващата точка от дневния ред – предложение за приемане на наредба за гробищни паркове и погребална обременната дейност на територията на община Долна Митрополия. Госпожо Цонска, заповядайте.
Наредбата беше доста време на сайта, имаше предложения, имаше дебати, уточнявания и т.н. Имаше част от вас, които са доста ангажирани и дават съответните предложения, като госпожа Иванова, например. Да, всяка една наредба, по принцип, в процеса на работа може да възникнат, в процеса на реализирането и може да възникнат нови неща, но, слава Богу, наредбите също могат да се изменят. Така че след прилагането на наредбата, ако видим, че някъде нещо е пропуснато или не сме доогледали и вие и ние, подлежи на промяна, но е крайно време общината да разполага с такава наредба. Колеги? Предвид на болелите въпроси. Господин Трянов, след това господин Тодоров. Може би предложението, което ще го направим съвместно с комисията. Да, като председател на комисията вчера беше предложено в член 13 да бъде създадена нова алинея 9, която да бъде написана в срок от 6 месеца преди изтичане на 8 годишния срок. Общината да уведомява наследниците по член 14 алинея 2. Да, зная за това предложение, се съгласих с него. Предложение не да го напишем. Моля? Защото според мен е по-разумно да го напишем в член 12 след алинея 1 и 2, тъй като алинея 2 в член 12 казва така: правото на гробоползване се погасява след изтичането на 8 години от дата на погребението, при положение, че при това то не е било продължено по реда на член 13. И аз предлагам, това не сме го коментирали вчера, но в другата комисия, алинея 3 да бъде тук. 6 месеца преди изтичането на срока по алинея 2, кмета на общината, тъй като вие ще определите, или кмета на общината. 6 месеца... 6 месеца преди изтичането на срока по 8 години. Моето предложение е да не фиксирате точно 6 месеца, защото аз не мога да изчислявам... Кой е кога, да? До една година. До 6 години до една година. За да няма човек, който да спази точно така. Продължението е кмета на общината уведомява писмено наследниците за бетайка, ако има такива, за изтичащия срок на гробоползването. Добре. Или променяме от 6 месеца продължението на една година. В едногодишен срок преди изтичане. До една година. Няма проблем. Добре. Господин Тодоров. Да, аз вчера на комисиите изказах някои мои съображения, които така не възприемам в тази наредба. Аз съм твърдо за такава наредба да съществува, но някои от текстовете за мен са неприемливи, като например премахването на гробни паметници след изтичане на 8 годишния срок и незаплатени места. От мои морални съображения го казвам това нещо. Ние знаем какъв е повода за тази наредба и нейното появяване, няма да го дебатираме въобще. Аз наредбата в този вид не мога да я подкрепя. За такава наредба съм, но има текстове в нея, които ме спират. Това е текстовете в националната наредба, ние не можем да си измисляме други текстове. Да, съгласен. Да, първо. Второ, не сте прав за това, кое възниква покрай тази наредба. Тази наредба се готви от години и моля ви се да си спомните предишни сесии, за които сме говорили. Ако обичате. Не дайте така да преначавате нещата. Освен това, тази наредба е задължителна и е крайно време да бъде приета. И точно за това започнах. Ако нещо не сме догледали, ако нещо не сме видели, естествено, че ще бъде регламентирано и ще бъде поправено. Обаче да вървиме срещу нещо, което е прието на национално ниво и е действащо, няма как да се получат неща. Нямаше да имат тези неща, точно така. Аз съм съгласен с вас. Гробоползването от 8 години не сме го измислили ние. Не само, той в националната наредба на Министерството на създаването. Не сме го измислили ние. Колеги, може ли да довършим? Да, разбира се, заповядайте. Аз съм съгласен с вас, че това е национална разпоредба и наредба. От 15-та година, когато е ставало въпрос за гробищните паркове, съм твърдял, че предоставянето на гробно място трябва да става както с предоставянето право на строеж. И ако това беше правено, може би нямаше да стане това нещо. Също така
Сегашното управление на общината не е управляло от есента, вече 13-та година. И съм напълно съгласен с вас, че е крайно време да има такава наредба. Ако мога аз да кажа, ако трябваше да спазваме с предоставяне право на строеж, тук отиваме една много тежка процедура и започваме много големи такси. Значи, както се предоставя определен човек, поставя колчетата, където ще бъде строежа на даден човек, по същия начин жител трябва да предостави гробното място, а не да му се пращат зарете се купат. Само да кажа, се дава на определен човек за определено нещо, по-стоим там. Това, което е направено в наредбата е добро начало, както госпожа Цимовска каза, тя много се надгражда наредбата и така нататък. И наистина по наредбата се работи доста отдавна, просто се опитахме да изчистим до максимално с текстовете. Така че, колеги, има предложение от господин Траянов и от господин Златко Тодоров към член 12 да създаде нова алинея 3, която да, господин Траянов, изчетете, ако обичате. В едногодишен срок, преди изтичане на срока по линия 2, предната, която е, точно, кмета на община уведомява писмено наследниците, запетайка, ако има такива, за изтичащия срок на гробоползването. Благодаря. Колеги, гласуваме предложението, което внася господин Траянов и господин Златко Тодоров, който е съгласен с това предложение, да гласувам. Благодаря ви. Колеги, гласуваме целият текст на наредбата. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формилов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, отсъства, извинявам се, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от нея е приемане на програма за овладяване на популацията на безстопанствени кучета на територията на община Долна Митрополия. Госпожа Цимовска, имате думата. Задължителна наредба. Имаме непрекъснато проблеми, включително и сега в Долна Митрополия, в град Долна Митрополия. Смятаме, че сме ги решили. Имаме един срок от една седмица, в който трябва да се види вече, че проблема е решен. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред, предложение за определен размер на основната месечна работна заплата на кмет на община и кмет на кметство. Госпожа Цимовска, заповядайте. Всички заплати по решение ПМС 67 са с увеличение с 5% на кметовете и с 10% на администрацията. Да уточня само. Благодаря. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, с проценти, ама сумата е в средства. Сумата е в средства, не е с проценти. Госпожа Цоловска каза, че се увеличава с 10%. Дали е в пари, дали е в лихви стотинки, няма значение. Работи се с проценти. Не работи с проценти. Да, точно така. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред, актуализирана разчета за финансиране на капиталните разходи на община Долна Митрополия за 2024 година. Госпожа Цимовска, заповядайте. Това решение е във връзка с задълженията да осигуриме видеонаблюдение, и аудио на залата. Колеги? Това са системи софтуерни, които не са ефтини.
Преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формилов, господин Аспарухов, господин Троянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за извършване на компенсирани промени между разходите на усвоените към 31 декември 2023 година средства по бюджета на общините по трансфер за други целеви разходи по реда на член 55 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2023 година за финансиране на отложени текущи ремонти на общински пътища, лична мрежа, на сгради публична общинска собственост и извършване на разходи по почистване на речна за осигуряване на нормалната инфоводия с урбанизирани територии през 2024 година. Госпожа Цонска, заповядайте. Средства са в размер на 36 880 по предложение на инженерите в общината. Ги насочваме към надлеза, който е с поддали ламелни части, които са опасни и трябва да бъдат ремонтирани. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формилов, господин Аспарухов, господин Троянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Осигуряване на финансов ресурс за изпълнение на проект на Сдружение с нестопанска цел местна инициативна група Долен митрополит Долен Дъбник, полюси на иновациите. Госпожа Цонска, заповядайте. Поредното текущо решение за заем на МИГ Долен митрополит Долен Дъбник. Знаете, говорили сме много пъти, няма как по друг начин да бъдат реализирани програмите, с които борави МИГ-а. Колеги? Сега един въпрос. Какво стана с умната беседка? Чакаме я. Добре. Значи проектът е одобрен, чакаме вече реализацията. Провежда се процедура. Е одобрен. Провежда се процедура. Между прочим, понеже е доста иновативно, към МИГ-а има запитване от какви ли не общини и училища. Дайте да видим как така, как го направихте, как ще го реализирате. Не, наистина. Доста добра идея. Има ли нещо по точката? Аз няма да участвам в гласуването. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формилов, господин Аспарухов, господин Троянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за одобряване на командировките на председател на Общински съвет и кмета на община Долен митрополит. Колеги, за поредно 3 месеца моите командировки са малко повече. Просто бях натоварен с госпожа Цоновска малко повече да пътувам до София. Във връзка с уреждането на това, което на миналата сесия стана дума, проблема, който имахме с държавата и на уредените взаимоотношения още от правоводния цикъл. В крайна сметка стигна се с добрия край, нямаме задължение към централния бюджет. Основното ходене беше във връзка с това и с натиска, който се опитваме да оказваме върху Министерство на културата и Министерство на регионалното развитие във връзка с нашия проект и възможността там да реализираме някакви приходи. Има ли нещо по точката, колеги? Преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формилов, господин Аспарухов, господин Троянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, кое предложението е прието. Следваща точка от дневния ред.
Предложение за кандидатстване на община Долна Митрополия с проектни предложения по процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ чрез подбор на проектни предложения с наименование утвърждаване на интеркултурното образование чрез култура, наука и спорт в община Долна Митрополия по оперативна програма образование 21-27. Госпожо Цоновска, заповядайте. Това са почти ежегодни вече проекти и програми на училищата, които по принцип ние подкрепяме винаги. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Глинчев, господин Златодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за допълнение към програмата за управление разпореждане с имоти общинска собственост през 24 година. Госпожо Цоновска, заповядайте. Вчера малко по-късно се включих на комисиите и установих, че част от съветниците явно не е станало ясно за кои пъти ще става въпрос общински. Сега да изясна, това е в бившето ДЗС Победа, конезавода Клементина. Това е изцяло частна собственост, изцяло. Ще се изграждат големи фотоволтични паркове и нормално да бъдат заградени. Така или иначе тези общински пътища са вътре в самата частна собственост, няма как да се използват, те обслужват никой друг, освен частния собственик, който притежава тези огромни имоти и затова е нашето предложение, така няма да можем да ги ползваме, поне да не ги платят. Колеги, има ли нещо по точката? Преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, Против. господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Допълнение към програмата за управление на разпореждане с имоти общинска собственост през 24 година. Госпожо Цоновска, заповядайте. Тук става въпрос за здравен кабинет стоматологичен към здравната служба в Горна Митрополия. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за удължаване срока на договора за възлагане на управление на медицински център Долна Митрополия. Госпожо Цоновска, заповядайте. Мисля, че не е нужно да държа речи за доктор Нели Стефанова и всички сме наясно, че управлението на медицинския център тази жена отделя от личното си време. Така доста е сложно. Няма смисъл да ви убеждавам, че доктор Нели Стефанова полага огромни усилия медицинския център да се развива добре и предлагам нейният договор да бъде продължен. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за ползване на имоти от Общински поземлен фонд, за които не са сключени договори за наем след проведена тръжна процедура стопанство 24-25 година. Госпожо Цоновска, заповядайте. Предложението касае следното. Веднъж вече ви уведомих на какво наблюдаваме. В споразуменията, които се случват с земеделските производители, забелязваме в последно време, че големи части от нашите земи
не се явяват на търгове за тях. Тоест тръжната цена, която ние обявяваме, умишлено не се дава, след което тези земи влизат в споразуменията за общо ползване в цялото землище и се разпределят по принцип и те ни ги плащат като бели петна, като цената за белите петна е далеч по-ниска, отколкото тази, която Общинският съвет е определил. Така че това наше решение касае точно общината и общинския бюджет да не търпи загуби относно това некоректно поведение от някои от ползвателите. Казвам някои, слава Богу, са много малко, но ги има. За да избегнем това нещо, решението касае следното. Нашите земи на община Долна Митрополия, за които са проведени тръжни процедури, т.е. ние сега ще пуснем тръжни процедури за всичките земи, които подлежат на такива процедури, но не са сключени договор за наем, т.е. никой не се е явил за тези земи, няма да бъдат включени за разпределение в масивите общите на земеделските производители. Това ще ни затрудни нас като администрация да ходим да дебнем къде какво се работи и какво не, но ще го направим с цел да се избегне такова некоректно поведение. Това решение всъщност е ваше, вие сте принципал на Общинския поземлен фонд. Въпросът е следния, че ние държим преди да проведем търговете, които ще бъдат някъде в май месец, сега се обработват, абсолютно всички да са наясно с това решение на Общински съвет, за да не кажат просто, ние не знаехме. Ще знаете вече. Смятам, че не е редно Общинския поземлен фонд, дали ще е 1 декар, или ще са 2, или ще са 200, да минават като бели петна. Бели петна са, защото нямат наследници, не са се появили и така нататък. Не може общинската земя да е бяло петно. Това е, благодаря ви. Благодаря. Аз секунда само, аз поздравявам господа Цоновска за това решение и призвам колегите да го подкрепят. Господин Трянов, заповядайте. Въпросът ми е за тези бели петна, като ги ползват, после те плащат ли? Те плащат, но плащат за белите цена. Така, а ние да може ли да я коригираме? Как? Тя се коригира по закон. Ние не можем да я питнем. Друго въпрос е, кой дава тия бели петна? Всяко едно землище, когато се разпределя, това е във връзка с окрупняването на земите за обработка, единственото землище, в което не се сключват такива споразумения, е Тръстеник. Там всичко е в реални граници. Във всички останали землища, сега, за да се чепат площите на 20 декара, 30-50, се събират всички ползватели на цялото землище и се казва, и се работят по блокове, по масиви. От тук до тук работиш ти, от тук до тук и най-накрая се прави изчисления с поземлена комисия, всеки да работи толкова, колкото е изключил договор или е ползвател. Обаче, нашите парчета на общината, за които ние играем търгове всяка година, се намират в тези блокове. Те се намират в тези блокове. Но участват и Общинската служба няма ли информация за това? Има проблема. Общинската администрация дава тия, които са играни и те какво се Извинявайте много, обаче искам да ви кажа, че може би нямаше чак така да съм ядосана, ако не бях видяла, че и за училищна земя това нещо се прави. То бива, нали, нагласа, но това вече е върха. Само, че не в Тръстеник. Тръстеник е в реални граници. Колеги, преминаваме. Тръстеник няма. Това е. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов,
Госпожа Иванковска. Да. Госпожа Иванова. Да. Господин Ненчев. Да. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Отдаване под наем на общинска площ, представляваща част от имот публична общинска собственост, плана на град Ресник. Госпожа Цонска, заповядайте. Изтекъл е този терен, той е отдаден под наем много отдавна, сега трябва да обявим на ново процедурата. Пред читалището се намира терен. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, Да. господин Тодоров, Да. господин Цолов, Да. господин Русанов, господин Формигов, Да. господин Спаруков, Да. господин Троянов, Да. господин Иванов, Да. господин Киров, господин Парванов, госпожа Иванковска, Да. госпожа Иванова, господин Ненчев. Да. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред е определяне на представител на община Долна Митрополия в колективния управителен орган на местна инициативна група Долна Митрополия, Долен Дъбник и в колективния управителен и върховен орган. Колеги, това решение е свързано с моето желание да напусна ръководните органи на местната инициативна група. Причините са изцяло лични, поради мои лични ангажименти. Длъжен съм обаче да направя един кратък отчет, който ще бъде в Общинския съвет и всеки може да проследи какво се е свършило. Значи, бях избран за председател на управителния съвет съгласно решение на Общинския съвет като негов представител, като представител на общината на 3 юни 2020 година. Бях вписан в търговски регистр на 23 юни 2020 година. През мандата бяха изготвили за прием проектни предложения към стратегията за водна от общност и местно развитие, заедно с условията за кандидатство, условия за изпълнение, формуляри с образци на тях за следните мерки. Процедура 6.4.1, 10 проектни предложения, 8 от тях одобрени. Процедура 7.5, 4 проектни предложения, 2 от тях одобрени. Процедура 7.02, 5 проектни предложения и 5 одобрени. Процедура 1.3, по процедурата са проведени 2 оценителни сесии, по които са подадени оценени общо 10 проектни предложения, от тях одобрените са 5. По процедура 7.2, 5 проектни предложения и 5 одобрени. По процедура 7.5, една оценителна сесия, подадени са 2 проектни предложения, от тях са проведени одобрени 2. Процедура 4.1, 2 проектни предложения. Процедура 6.4.1, 4 проектни предложения. Процедура 7.02, 2 от 2 проектни предложения. Процедура 7.2, едно предложение подадено, едно одобрено. Сключените договори през периода, през който съм бил председател на, описани са в отчета, няма да ги чета, са на брой 39 са одобрените и сключените договори. Провели сме 94 заседания на управителния съвет и 11 заседания на общото събрание през мандата ми като председател. Колеги, МИГА работи много добре, развива се много добре. Общинските мерки, по които имаше възможност да кандидатства община Долна Митрополия, паралелно с община Долни Дъбник, смея да кажа, че община Долна Митрополия спечели повече проекти на по-голяма стойност от община Долна Митрополия. Това, което не успях да направя в мандат си като председател, за съжаление, като частни проектни предложения, община Долен Дъбник стои по-добре. Може би не успяхме да проведем или не успяхме да активираме населението от община Долна Митрополия да кандидатства повече проектни предложения. И там са по-предприемчивите хора, но аз го приемам като минус по време на моя мандат като председател. Така че това, което мога да кажа е, че работихме добре. Средствата, които раздадохме, бяха усвоени добре и сега предстои в общината да се реализират още проекти по МИГА. Умната беседка, тенис корта в Долна Митрополия, в 4 населени места, детски площадки, стрит фитнеси в още 4 населени места.
Така че мисля, че се справихме добре. Предложението, колеги, е пред вас. Госпожа Цимовска ще го представи. Това е, което имам аз да кажа. Изслушахте господин Петров с подробно описание на цялата работа. Предлагам главния финансист на общината Ивайло Митров, директор на дирекция финансова политика и управление на човешките ресурси, да вземе място на господин Петров в всички органи управляващи и представителни на МИГ-а. Колеги, който е съгласен с направеното предложение, може да гласува. Против? Въздържали се няма. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред е актуализиране бюджета на общината. Госпожо Цимовска, имате думата. Така, тук също разбрах, че имало доста дебати и затова ще започна малко по-подробно да обяснявам. Тези средства, които ги виждате като приход, постъпиха от захарна фабрика, като дължими данъци и средства към общината от доста години насам, които позволяват да направим следните разходи. 38 530. Това отива в ремонт частичен на пътя към пречиствателната станция. Имаме официални писма от ВиК Плевен, от самата пречиствателна, че почти е невъзможно вече там машините да се движат, а пътя е наш. Тоест това е наш ангажимент. Втората сума, за която е имало дебати и за което КСС-то е пред мен, искам да обясня следното. Няма да допусна дори грам съмнение към работата на ТСО на община Долна Митрополия или изчисленията, които инженерите правят. Първо се поинтересувайте какво значи СЕК. Той е публичен. Това е експертен документ, който е задължителен за всички общини. Ние не сме частни собственици, за да си позволяваме своя воля и каквото и да е. Освен това, искам да ви предложа следното нещо. Първо, там тоалетните са 10 на брой. 5 от една страна в огромен коридор, 5 от другата страна също в огромен коридор. Аз искам да ви предложа следното нещо. Господа, които вчера сте били против. Първо, това отива на търг, всеки има право да се яви на търг и отида да го направи за по-малко пари. Няма лошо. Освен това, училището прави 150 годишнина и има жестоко предписание за тези тоалетни. Даже се чудя защо това предписание толкова време се е забавило. Аз ви предлагам да отидете лично с мен, да отидем да ги видим на място въпросните тоалетни и тогава да се преценява. Въпреки че черно на бяло отгоре е написано 250 квадрата. Извинявайте, това е големината на един апартамент, бе. 250 квадратни метра трябва да се ремонтират, включително канализация и ВиК изцяло, които влизат отдолу в мазето, включително умивалници и мивки, които са задължителни в детските учебни заведения. Така че, извиняйте, че малко повишавам тон, обаче да се хвърля и капка съмнение върху работата на тези инженерния състав на общината, при положение, че толкова трудности имат тия хора и те нататък, екипа е в пъти по-малък, отколкото трябва. Извинявайте, но нормално да се ядосам. Който има претенции, който смята, че това не е реалната сума за 10 броя тоалетни, от които 2 са по-големи, защото трябва да са задължително пригодени за лица с увреждания, идете на място, аз ще отида и аз. Ако можете по-малко да ги направите, заповядайте, ние ще бъдем доволни. Ние ще бъдем безкрайно доволни, ако някой може да направи тези неща за по-малка сума. Благодаря ви. А без пари става? Най-добре. Идеално. Най-добре. На госпожа Цимовска, пък и на тези, които се съмняват, бих предложил следното. Значи това в рамките на кавичките. Като гледам тук, къде сме заставени общински съветници, аз съм най-възрастния, аз ще ви облава. Почвам от Иванчо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Петър Петров ще бъде примерно фирмото, което ще вземе, да не има хора за работници, ние ще работим и друга, който ще го направим, да се изчисти, да го дадим на училище. Ги бойдисват, те могат да ги бойдисват. За да няма проблеми, фактът да се работим 2 седмици, работим 2 седмици, правим работа и даряваме
средствата на училището, което са за работа за труд. Всяко едно училище се зарадва на това предложение. Колеги, Слава ако има нещо, всичко да се изчисти. значи това вече, колеги, само да свършим шеговитата част. За всеки един разход, който се прави капиталов, има обществена поръчка и така и там всеки може да се види каквато иска цена, смисъл в рамките, това е горната цена, като дадат по-ниска цена да рекет версините. Парите ще постъпят в общински свет, ние ще да ги разпределим където е нужно. Преминаваме към гласуване. Колеги, госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, Въздържам се. господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, Въздържам се. господин Киров, благодаря, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев, благодаря, колеги, предложението е прието. Следваща точка на дневния ред е актуализирана счета за финансиране на капиталовите разходи на община Долни за 2024 година. Господа Цонска, заповядайте. Разходи са 650 хиляди от приватизацията за изграждане на система за видеонаблюдение към общината. В процеса на работа и в процеса на документиране на точки и подготвяне на тръжната процедура се установи, че най-добрият вариант за общината е всяка една софтуерна камера да има собствено табло електрическо, т.е. мрежа от табла, които да бъдат автономни, а не да зависят от частни табла електрически или на уличното осветление или на каквото и да е. Тоест искаме работата на софтуерното видеонаблюдение на общината да бъде в пълен размер, за това 50 хиляди от тези същите, които вече са гласувани, да бъдат извадени в отделен обект, който да гласи изграждане на кабелна мрежа за електрозахранване и за присъединяване на системата за видеонаблюдение, общо на 43 точки уведомявам. Общите точки са 53, 43 точки са в населените места, 10 точки са подвижни, мобилни за нерегламентирани сметища. Благодаря. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Формигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, господин Първанов, госпожа Иванова, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Поради изчерпване на дневния ред, закривам редовното заседание на Общински съвет Долни Митрополия. Бъдете живи и здрави, колеги. Велкова, айде спонсорирали ли сте мнение с доктор Иван Логично съмнение, при положение, че ние сме в общината, знае ли си, само ни плюс, и отказва да работят, не,